Студиото вече е Силви Басева. Тя ни е донесла и част от картините си. За нейната предстояща изложба ще си говорим сега. А вие задавайте въпросите си на познатия телефон 975 25 55. Силви, здравей! Добре дошла в студиото на Откровение. Благодаря. И аз ти благодаря, че си мой гост и че украси толкова бързо студиото ни с прекрасните си картини, които аз ти споделих и по време на материала, който видяхме, че прави впечатление предимно присъствието на къщи, врати, прозорци, порти. Да, така е. Аз ги обичам тези детайли, въпреки че тук съм донесла една част по-малките формати от предстоящата ми изложба и затова като че ли повече детайли са в студиото. Иначе имам и по-общи планове, но като цяло ме занимават архитектурните пейзажи и по-точно в тази серия, която съм нарекла Средиземноморие, магични пространства. Магичните пространства на Средиземноморието, характерните пейзажи, които там може да видим в южноевропейските страни. Това имам предвид основно Испания, Италия, Южна Франция. Като че ли основно от Испания са нещата и впечатленията, които съм разработила в тая изложба. И магични пространства, това е, нали, едно много общо понятие на това, което може да бъде видяно край морето, край морските градове, в тези топли страни, с тяхното силно южно слънце, с тъмните сенки, пък от друга страна. Просто мисля, че в това заглавие хем общо, хем така навеждам зрителя към магичните пространства на едни прекрасни места, които съм имала щастието да посетя. Да, ти го каза. Действително се получава едно такова противоречие, хем силното южно слънце, хем тъмните сенки. Да, паралелно, ръка за ръка. Да, контрастът е голям, както между сянката и слънцето, така и между стиловете, които се преплитат. Докато другите страни, да кажем средноевропейските, ни предлагат едни по-стилни и издържани, нали, като стил градове и селища. В Южна Европа може да видим съчетанието на мавританската култура, особено в Испания, с барока и готиката на едно място. Дори някой път в една църква или в една сграда едновременно си съжителстват тези и различни религии, култури и стилове. И това е, мисля, за един артист, за един човек на изкуството нещо много интересно, много зареждащо и обект така на творческо вдъхновение и извор, от който може да черпи. Да, хубаво е, че различните култури по някакъв начин съществуват заедно на едно място. Това е шанса, че те не са унищожени една след друга, застъпвайки се и са запазили най-хубавото от предходното, което са заварили там. Тъй, че в един момент всичко съжителства и си има някаква специфична такава атмосфера и миризма, която само една Южна Испания и Южна Италия могат да ни предложат. Тук в ръцете си държа покана за твоята изложба, чието откриване е на 3 ноември сряда от 18:30 часа на улица Мургаш 6. Галерия Мургаш. Да, Галерия Мургаш. Средиземноморие, магични пространства. А изложбата ще продължи започва от 3, както вече казахме, и продължава до 19 ноември. Включително. Надявам се да стане едно хубаво събитие, да събера мои приятели, почитатели и хора, които пък за пръв път биха видяли моето творчество. И се надявам така заедно, единомишленици, да изживеем една хубава вечер, едно приятно откриване. И оттам нататък вече, нали, изложбата към 20 на дена ще предложи на всички пространството си, за да видят, да разгледат, да купат, защо не. Да. Много картини ли ще бъдат изложени? Към 25 платна са, което съвсем нормално, мисля, за една самостоятелна изложба, за една серия. Колко време се посвети на създаването на тези 25 платна?
Може би от началото на тази година работя над тая серия. Януари, февруари, някъде до сега. Така, не можеш да говориш с един истински артист и творец за финанси, но все пак дали печелят добре художниците в България, дали не е неблагодарно заниманието ти, защото не може да бъде наречено работа. В случая то е хоби. Работа е, когато е добре заплатено, да. Иначе е много трудно. Не е добро финансовото състояние на художниците в България. За съжаление, трябва да го кажа, просто такава е ситуацията. То може би не е добро и в Европа, и в другите страни в момента. И по принцип е доста трудно заниманието с изкуство, защото ти инвестираш времето си, инвестираш в материали, правиш нещо и вече ако се хареса, то се купува. Да. Тоест няма никаква помощ предварително. Евентуално, ако се застъпват различни изложби, ако продажбите регулярно вървят от ателието или от галерии, с които един автор работи, но в България е много трудно. Силви, за момент прекъсваме нашия разговор, за да чуем мнение на зрител. Здравейте! Здравейте! Слушаме ви. Да попитам, ще бъде ли тази изложба в интернет и може ли да се закупи нещо чрез интернет? Интересен въпрос. От интернет Значи в момента нямаме такава идея с галеристката, но това е хубав въпрос и може да направим съпътстващо да се видят всички картини в интернет и да могат да бъдат избирани и оттам. Да, добра идея, наистина. Благодаря за идеята. Казвам за нашата зрителка, че така изложбата е от 3 до 19 ноември на улица Мургаш, в галерия Мургаш, магични пространства, имате възможност. Да, това е района на Шипка 6, така общо казано. Защото все пак една картина е по-въздействена, когато можеш да застанеш пред нея. Колкото да можеш да добиеш впечатление в интернет, то не е пълно. Колкото и хубави да са снимките, все пак не дават представа от формата, не дават представа от много неща. Общо взето живописта малко губи от снимане, но това е нормално. Вече помага пък за снимането да стигне до повече хора изкуството. Отново мнение на зрител. Здравейте! Здравейте! Слушаме ви. Аз преди малко се обадих, но понеже в момента съм инвалид първа група и затова исках да разбера чрез интернет. Да. Преди посещавах изложби, но сега вече поради обстоятелства не мога. Затова попитах, така че благодаря ви за... И аз ви благодаря за проявения интерес и за включването ви в предаването. Ето това е наистина за тези хора е наистина една много добра идея. Да, съжалявам за това, което каза госпожата, но наистина това е една хубава идея да се качат цялата колекция в интернет и да присъства там с информация, то се пише размера, къде може да бъде видяна, телефон или някаква връзка. В момента изложбата ти, която предстои съвсем скоро другата седмица, хората и нашите зрители, които проявяват интерес да се запознаят отблизо с нея, е вдъхновена от чара на Средиземноморието. Какво друго те вдъхновява, за да твориш? Аз съм работила и в жанра на портрета. Да. Доста, така че личността, човека ми е интересна тема на творчеството, красотата във всичките измерения. Абстрактни неща съм правила. Като че ли пейзажа, най-общо казано, е някаква неизчерпаема тема, много богата и винаги имаш какво да ти предложи ново, когато нямаш на къде да се обърнеш. Знам ли, всички жанрове са хубави и дай Боже да имам така творчески сили напред в годините да опитвам различни неща, а не да се репликирам и мултиплицирам сама себе си, защото това е смърт за твореца.